София, първите в листите отговарят. Поредността на провеждане на интервютата е съгласно жребия, изтеглен в районната избирателна комисия в 23-ти многомандатен избирателен район в град София, а времето, с което разполагаме, е 30 минути. Съгласно регламента, подписан между Българското национално радио, политическите партии, коалиции и инициативни комитети. Можете да ни гледате на живо във Facebook страницата на Радио София, където и да задавате вашите въпроси или в платформата Аз избирам в нашия сайт bnr.bg/София. Днес наш събеседник е госпожа Вера Иванова, кандидата депутата към политическа партия Изправи се България. Също така тя оглавява листите на 25-ти многомандатен избирателен район с преференция номер 101. Здравейте, госпожо Иванова. Здравейте на вас и на зрителите и слушателите на Радио София. В 25-ти многомандатен избирателен район вие се явявате в надпревара с имена като Бойко Борисов, Христо Петров, Корнелия Нинова, Владислав Панев. Вече много добре познати имена на политическата сцена. Вие готова ли сте за тази битка в София? Аз лично с много хора вода битки от над 10 години, но от площада. С всички тези лица, с които сега влизаме в друг вид битка, се познаваме и сме водили битка за промени в законодателството, за промени в социалните политики, за... Ние сме вкарвали така известен наш закон, като закона на майките, за асистенти на всички изпаднали хора в нужда с тежки и множно увреждане деца, на хора с онкоболни, примерно последен стадий, на хора получили инсулт, като майки живяли в този ад, аз лично 27 години, без никаква подкрепа от държавата и оцелели въпреки държавата, поехме каузата да се борим за всички, да променим тази система. С тези всичките политици сме имали буквално не борба, а сблъсъци, директни сблъсъци. Гонили сме се по площадите. Навсякъде те се криеха от нас, обещаваха, не изпълняваха. И така, повече от 10 години. Значи сте готова за битката. Не случайно всъщност вие казвате за всичките каузи, за които сте заставали, защото освен като представител в момента на Изправи се България, вие сте асоциирана и като председател, не само представител, но и председател на гражданската инициатива Системата ни убива. И между другото през годините сте споделяли, че многократно сте получавали предложения от различни политически партии за присъединяване. Но какво сега се промени, че точно в сегашното време решихте да се присъедините към Изправи се България? Какво госпожа Мая Манолова успя да ви предложи, което другите не успяха? Много покани сме получавали от всички партии, включително така наречени голями партии. Много и заплахи сме получавали по време на протестите. Аз като организатор на всичките национални протести за правата на децата и хората с увреждания в София, на всичките протести за... сме се опъвали срещу неправомерното отнемане на деца. Борили сме се за справедливост за сираците да получават еднаква финансова подкрепа, така както е при приемен родител, когато са настанени да си останат семейството при близки и роднини, независимост от тази трагедия, която ги е сполетяла. И мислихме, че с протести и с натиск отвън, това беше моето мислене до преди 2 седмици, ние може да променим нещата. Излезнахме първи за оставката на кабинета на Борисов 3, след като това, което постигнахме 2018 година, един закон, който е чисто революционен закон, защото никой друг от обществото не е успявал да прокара, да смени законодателството. 2020 беше тотално унищожено. Когато стана госпожа Сачева министър на МТСП, тя буквално уби каузата ни, надеждата ни, а всъщност този закон зависи живота на хората, които не могат сами. Лично на моя син, когато мен ме няма, той да остане жив. За съжаление, аз като майка, към днешна дата, след това унищожение от ГЕРБ и Сачева, мога да кажа, че синът ми е обречен. И лягам с това и ставам с тази мисъл сутрин, защото няма нищо по-страшно от това. Да знаеш, че след теб детето ще попадне в тези домове на ужасите, където... Да, по-голямата част от френски медии, външни медии показаха как са връзвани, как са малтретирани, как са бити, как са унижавани. Ние с това не можахме да го променим. И това, което ни накара сега да сменим
Всъщност, ние нямаме много да сменим формата. Ние сме решили да вкараме протеста вътре. Директно в Народното събрание, защото това, което преживяхме последната година и нещо, откакто пък Бойко Борисов не е на власт и ГЕРБ, очаквахме елементарно уважение, елементарно отношение към проблемите на бедните, на болните, на сираците, на жените, на децата, жертви на насилие, но ние получихме тотално пренебрежение от новите политическа коалиция и водещата партия. Нито един от тях не слезе при нас на палатката, която до преди две седмици беше пред триъгълника на властта, вече избедняла в друг цвят. Попитаме, вие, защо... майки, какво правите тук с тези колички, защо с тези деца? Защо изправи се България? Защо точно тях? Защо се присъединявате към тях? Защото ние 7 месеца пред Народното събрание и 2 години и половина на денонощни палаткови лагери пред триъгълника на властта, ние познаваме всеки един депутат от предишните. Ние се срещнахме с безразличието. Те, като влезеха вътре, гледаха в обратната посока. Там не бяхме само ние. При нас идваха майки на починали от рак дечица, които не успява държавата да осигури лечение. Идваха хората с белодробни трансплантации, които се бореха за глътка въздух. Всичкото пренебрежение беше и към тях. Те, слизайки от лъскавите коли, с токчетата и то жени майки, влизаха вътре, извършвайки главата си. Това го гледахме сутрин. Идват 9 и в 11 тръгваха месеци наред, години наред. Единственият човек тогава, който обърна внимание и на тези проблеми, на всички тези проблеми на хората, беше госпожа Манолова като качеството си на омбудсман. Тя започна всеки ден да идва при нас на палатката. Свика комисия от експерти в европейските социални политики, започнахме да правим закони, които да са за хората. Първите закони, които са в полза на хората. След което тя остана, цялата тази атака, която беше тогава срещу нас, тръгна и срещу нея, но тя издържа на всичкото, на целият този натиск. И всъщност тя сега не ни е предлагала. Тя всъщност ни предлага и миналия и по-миналия път ние отказвахме. Сега ние предложихме. Това е промяната. От вас дойде предложението. От нас много давна хората ни питат кога ще влезете, колко време ще седите на улицата, но след това, което преживяхме с последните, защото в това Народно събрание 7 месеца не се чу дете и човек с увреждане. Ние за да... Нашата борба от борба за реформи, за промени се превърна в борба да запазим това, което сме постигнали. А смятате ли, че вие, влизайки в парламента, ще се превърнете именно в гарант? Именно гарант за повече права, за по-голяма помощ от страна на държавата за всички хора с увреждания. И не само за хората с увреждания. За самотните майки, за децата сираци, за... Да, със сигурност смятам, че не може да бъдем този гарант, защото ние това нещо сме го доказали за 10 години, че ние надигаме глас за хората и за решаване на техните проблеми за всички, а не срещу хората. Има много лесен начин за нас да живеем, да си отворим по надрилска сметка, да пусна ни сълзиви постове във Фейсбук, помогнете ми, защото детето ми е болно и да гледам собствения си хладилник. Не, ние сме на улицата и не мога да се боря за моите. Те могат да се боря за всички и тези с нас е един страхотен екип от една армия, хора с много, много сърца и хора, които са системата е мачкала по всякакъв начин, но са оцеляли. И когато се събрахме този така силен отбор, нямаше вече спор. Събрахме 25 човека и директно казахме на Манолова, това е нашата гражданска квота. Тя каза на секундата да. И друга партия едва ли би позволила... Ние сме толкова опърничеви. Ние няма кой да ни каже, натиснете този бутон и гласувайте. Всички знаят ние на какво сме издържали. И едва ли друга партия би си позволила такова нещо да направи за когото и да било. Казахте, че няма да бъдете гарант само единствено за всички хора с увреждания, но и за самотните майки, и за децата. Тогава... За жените жертви на насилие. Между нас има, включително и аз съм жертва на насилие. Ние знаем това как се разтъкава в годините тези мерки. Знаем къде са проблемите, имаме директни решения, защото сме го преживяли. Нито една мъка, нито една болка. Вие поставяте не е всъщност наистина много основни проблеми. Но влизайки в парламента, да погледнем реално, кой ще бъде първия проблем? Кой ще бъде първия въпрос, чието решение вие точно лично ще търсите? Лично ние, първото нещо, защото сега имаме огромен проблем и ние искаме да влеземе
извън законодателството в така наречените домове на ужасите, така наречените старчески домове, където знаете и се случваха палежи, където хората, а като народни представители ние ще имаме право, сега не ни допускат, но ние искаме да влезем вътре и просто да променим това, което се случва, защото това не мога продължава 21 век. Също така детската болница. Всеки говори, ние като родители на деца с увреждане, нашите деца са плод на лекарска грешка, която ние плащаме цял живот. Просто стечение на обстоятелствата по време на раждането, осложнения. Липсата на детска болница сме преживяли до степен и отношението към децата ни и това, което в момента, защото те на възраст не са деца, може на 27 години, но той не може да говори. Той оставя едно бебе за цял живот. Едно в размер на мъж. Той има от нужда от специално отношение от, и най-вече болница, която да може да обхване всичките проблеми, защото когато са в началото, те могат да се решават. А това с тази детска болница, толкова много се говори, нищо не се прави. В законодателна част, първото нещо ще бъдат мерките. Защото ние като граждани, всъщност, знаем какво да нямаш. Ние сме били принуждавани да оцеляваме с 200 лева заедно с децата си. Като навършат 18, те не трябва да ги има за държавата, те трябва да изчезнат. Това е тотален геноцид спрямо тези оцелели деца. И знаем какво е да нямаш. И затова толкова много раздаваме. Ние непрекъснато имаме акции, събираме храна, помагаме в цялата страна хора. Не защото имаме, точно защото знаем какво е да няма какво да... Мерки, чрез които ще помогнете помощниците на деца с увреждания. Това ли да разбирам, не, че ще бъде? Не само за тях. Ще помогнем на всички самотни мерки, които са в момента в тази икономическа криза. Ще помогнем самотни на всички майки. Самотни майки. Предложения за подкрепа, за сметки, за купонна система, защото в момента се подпомага бизнеса с над милиард за купони. Богатите се подпомагат. Няма индивидуална оценка, кой има нужда. Всичко е на кълпак, на всички по-равно, за да са всички доволни. Напротив, и нашата основна реформа, както и в социалните политики е, както и в момента, където са наводненията, не може да се получават по 300 лева на семейство, което е загубило цялата си къща, на семейство, което има човек, който има нужда от лечение. Всичкото това нещо навсякъде, еднократна помощ 375 лева. И така на никого нищо не се помага реално. Ние ще вкараме реформата, която тръгнахме в социалната политика, на всеки индивидуална нужда и според тази нужда и финансова подкрепа. Каква комуникация и как държите комуникация с хората от уязвимите групи, така че да знаете какви са техните проблеми? Защото няколко пъти, ето сега ви зададох въпроса за всички хора с увреждания, вие споделихте, че всъщност ще обърнете внимание и към самотните майки и майките, които са били жертви на домашно насилие. Това наистина е една много сериозна тема, особено в рамките на пандемията, която се разви. Но все пак, говорейки за хората с увреждания и за включително и за самотните майки, които казахте, че ще подкрепите, как поддържате комуникация, така че да знаете какви са техните истински проблеми? Ние сме се превърнали в последна инстанция на надеждата за много от тези хора. Те ни звънат денонощно с всичките проблеми, които ги имат. Всъщност ние тези проблеми си ги изживяваме и ние, всека една от нас, проблема с ТЕЛК, проблема с тази система, която те остават без доходи 3-4 месеца. Ние всички, аз в момента съм без доходи от миналия месец заради бюрокрацията. Защото когато се чака всеки следващ ТЕЛК, синът ми остава без доходи. То е, което са абсурдни неща. Ние сме влизали с блъсък с много социални служби, с АСП, с ТЕЛК. Тази поручена система, която позволява огромна корупция и никой нищо не направи да я няма. Тъй като всички медийно известни са, примерно, двамата слепи братя от Дъбник, които карат мерцедеси. Имат 100% чужда помощ и получават повече, отколкото получават хората с будна кома, защото те получават... не плащат данъци на колите, на фирмите имат 50% намаление на всичко. А тези хора, които са родени с увреждания, които не могат сами да си пинат глътка в вода, те нито имат коли, нито имат фирми, нито имат имоти. И там са милиарди, които се наливат в корупцията. И никой не надигна глас, това нещо трябва да спре.
И всички европейски държави са се справили. Но тук няма желание и воля да се почне с промяна и за завеждането на една нова система и реформа, която не се оценява какво не можеш. И не могат такива, които виждат да минат през тази, да точат системата, ми се оценява това, което можеш. И всъщност и малко потенциал да има един такъв човек с увреждане и дете. Той се развива точно в тази посока. Нашите деца на 16 години получават един печат от държавата 100% негодни. Пенсионери. Един младеж или момиче на 16 години става негоден за обществото. И до там свършва всичко. А според вас какво трябва да бъде? Точно обратното. Системата, която няма да го цени колко е негоден, а ще му цени дори в тези, които са най-тежко увредени, че той има проценти, които той може да прави нещо. И той би трябвало да се включи в това общество с начина, по който може, както е във всяка на европейска държава. И да получи адекватната подкрепа и не да бъде пенсионер на 16 години негоден. Защото това е тук огромно унижение спрямо от тях. Няма как да подминем изказвания и следващия въпрос. Защото така, обявявайки, че системата ни убива, се присъединява към Изправи се България, част от хората споделиха в социални мрежи, но и не само, своите мнения, че всъщност това е един добър начин за повече гласове към партията от хората от уязвимите групи. Как вие бихте коментирали такъв тип изказване? Хората от уязвимите групи, не само хората от уязвимите групи. Ние всъщност, нашата апел, ако мога така да нарека, е хората, които се не гласуват, хората, които загубих всякаква надежда, които не виждат, както ни казват, добре, че излизате вие, защото вече имаме за кой да гласуваме. Това е нашата цел. Хората, които те са 70% от години не са гласували. Даже някой казва, че дори нито са виждали машини, ние в момента обясняваме какво трябва да се натисне. Много има и хора, които казват защо точно Майя, защо точно... Защото това е начинът, не може без партия да се влезе вътре. И нали исках мажоритарен вот. Сега с преференциите ще покажем, че може да има и друг начин на влизане в политика. Напредваме с времето, така че може би вече да преминем и към основните мисии и цели на политическата партия, която представлявате в момента. Изправи се България. Каква е вашата програма? Какво можем да очакваме от вас като политическа партия? Като политическа партия, първите 5 приоритета на партията, това са замразяване на цените на горивата до размера на 2,50, така как такива, които бяха миналата година и те са такива, които другото е спекула. Това е в приоритетите на Изправи се, което ние също подкрепяме, защото ние сме и граждани, знаем на какво се дължи инфлацията и тези нарастване на цени е всичко заради тези горива. Другите. Вие извинявайте, приоритет... че ви прекъсвам, просто говорейки за горивата. Вие самата смятате ли, че това всъщност е добро решение, защото всъщност това се обсъждаше през юни месец, извинявам се. В парламента някои партии бяха за, други против, а някои експерти всъщност се изказаха, че това може би не е добро решение, тъй като в Хърватия миналата година беше прието и е довело до банкрут на бензиностанции. Да, но ние имаме информация, че в момента цената е най-същата, както е миналата година. И че този 1 лев е чиста спекула. Значи трябва да се направи една проверка, кой печели в момента на гърба на хората, този лев къде отива. Това е решение, което ще засегне всеки един човек, и обикновените хора, и бизнес, и всички, които ползват горива. И на много места в момента цените не са като тук. Много хора мислят, че това ще бъде по-скоро в негативен аспект за бизнеса. Защо да е в негативен аспект, като всъщност бизнеса също си пати от тези. Дори най-дрия бизнес не им е лесно с тези цени. Но те имат подкрепа от предишното правителство и всъщност тази подкрепа, по която сега минава на тези 25 стотинки отстъпка, аз също се движа из България и София. Ние виждаме, че малките бензиностанции е по-евтин бензина без отстъпката. Всъщност, това какво е сега, което се случва?
Преминавайки към една от другите ви основни цели, с които, тъй като аз се запознах с вашата програма, е именно повишаването на доходите на българите. Нямаше как да я подмина, защото това обещание, което абсолютно всяка една политическа партия прави на всяка една предизборна кампания. Как Изправи се България вижда реализацията точно на тази цел? С конкретно предложение, сумите, заплатите, които се получават до 1260 лева, да не се облагат с данъци, защото в момента бедните хора, така наречените работещи бедни, те плащат огромната част от данъците на тази държава. А при една заплата от 760 лева, близо 200 лева отиват в данъци. И всъщност как една майка може да живее с тези пари? Много добре знаем, че е невъзможно. Затова трябва да няма данъци върху тези ниски заплати до предложението и решението на Изправи се България до 1260 лева да не се облагат с данъци. И тъй като не случайно интервюта се казва Битката в София, няма как да не обърне внимание така чисто на столични теми. До края на тази седмица се очаква да бъде изготвен договор, с който доставките на газ за зимата да бъдат гарантирани. От Столичния общински съвет настояват и увеличението от 40% в цената на газа да бъде поето от държавата под формата на компенсации в студените месеци. Топлофикация София дължи над 1 милиард лева основно на Български енергиен холдинг и Булгаргаз. Какво е вашето мнение по темата, тъй като ако желанието на Столичния общински съвет се осъществи, тези 40% всъщност ще отидат в следващото Народно събрание. И ви задавам този въпрос, защото Изправи се България всъщност представи една кампания Не плащай, която призовава хората да спрат издължаването по изравнителните си сметки за парното до 14 септември. Да, и тук е момента да кажа, ако някой човек започне, слуша в тази кампания и спре да си плаща тези завишени суми, насреща пробомо е нашия представител от нашата гражданска листа, адвокат Росен Рашков, който ще защити всеки един гражданин, срещу когото се обърне държавата по някакъв начин, той ще бъде защитен пробомо, но от нас. Добре. Може би да си поговорим все пак, коя е основната цел на Изправи се България, защото вие това, което сте посочили, е българите да живеем в справедлива социална държава, без бедност и неравенства. Целта ви е България да бъде страна с висок стандарт на живот, иновативна икономика, достъпно качествено образование и здравеопазване за всички и чиста природа. Много хубави неща, но всъщност това не е една единствена цел, а са много. Коя според вас е приоритет? Достъпното здравеопазване, защото както по време на пандемията и тези безумни COVID мерки докараха повече жертви от хора, които не можеха да стигнат до здравеопазване. А нашето здравеопазване е такова, че ако имаш пари, се лекуваш, ако нямаш пари, умираш на стълбите. Близо години нещо личните лекари лекуваха по телефона дори високо кръвно. Онкоболните. Аз също съм с онкозаболяване и много добре знам по време на пандемията колко профилактични, колко прегледи бяха отменени и съм сигурна, той има и такива данни вече, че жертвите от тези безумни мерки са повече отколкото жертвите от COVID. Защото тук всичко се прави наобратно на всичко нормално. Здравето е най-важно. И образованието. Особено за децата. От малки ние помагаме на изключително деца в Северозападна България. Ами там в седми клас те не могат да четат. И е виновна системата, тъй като не ги оставя да повтарят, защото тогава вече са по-малко парите, които се освояват. И така ние в 7-8 клас отглеждаме деца в момента, които не могат да си напишат името. Заради системата в образованието. И тези деца как ще се развият един ден? Когато от вашата инициатива обявихте, че влизате на политическата сцена, в Радио София ми гостува Димитрина Русева, представител на Системата ни убива. И тя тогава заяви, че е важно протеста на жълтите павета да влезе в Народното събрание. Обаче това същото, хайде не точно същото изречение, но подобно нещо заявиха много от партиите, особено след протестите през 2020 година. И в момента можем да кажем, че се наблюдава едно
неразбирателство, по-скоро неразбиране от хората, гласоподаватели, защо всъщност този протест не успя да се пренесе в Народното събрание? Как смятате вие да го направите? От тези много партии, които казват, че са партии на протеста, ние денонощният протест, който продължи 2 години, 2020 цялата и зимата останахме там, ние повече от тези хора не сме ги видяли на протест. И хората, които са избирателите, знаят истината. Знаем и какво се случи в кървавата сряда на 2 септември. Ние бяхме сами. Ние помагахме на пребитите младежи. Когато те казаха нашите майки, не знаеха ние къде сме, но вие бяхте нашите майки. Всъщност във всичките тези удари ги понесохме ние, нашия епа майки, дори и хора с инвалидни колички. И после се започва парти на протеста. Няма такова нещо и хората знаят. Остават ни 5 минути до края на нашият разговор, така че последни финални въпроси. Смятате ли, че имате реална възможност да влезете в парламента? Ние получихме информация, че откакто сме заявили, това са 16-17 дни, нашето участие в политиката, процентът на Изправи се е тигнал двойно. Имаме огромни шансове и всъщност ние ще бъдем изненадата в тези пресрочни избори, защото парламент отдавна има нужда от хора, борци, от хора, които наистина ще вкарат палатката в Народното събрание и ще излизаме срещу всяко едно решение, срещу всеки един, независимо от коя партия, директно и на място с блъсък, така както сме го правили през годините и не можем, няма да се променим. Казвайки за тази статистика, чувствате ли се, може би, използвани заради това, че сте привлечени към партия, за повече гласове? Ние не сме използвани. Аз много пъти са се опитвали, никой не е успял да ни използва. Ние не сме привлечени в партия. Ние направихме нашия списък от хора с каузи и директно го връчихме на госпожа Манолова. Всъщност, точно не мога да кажа, че обратното, ние никого не използваме, но начинът да се влезе в политиката е с партия и само тази партия, друга партия не може да приеме такива остриета. Ние нито се водиме, нито се караме. А в началото, когато създавахте гражданската инициатива през 2018, представяхте ли си, че ще тръгнете по политическия път? Никога. Смятате ли, че това е правилният ход? Сега е да, защото видяхме промяната. Не може да се казва, че продължава промяната, да продължи нещо, което никога не е започнало. И не може така наречената промяна да остави дете на 25 години да колабира на вратата на Народното събрание. Ако 2018 ни пуснаха заради дрес-кода на тениските, 2020 ни пуснаха, защото са инвалидни колички. И ние ще покажем на обществото, че Гого, който колабира за събори, да спреме бюджета, защото с 170 лева не може да се живее, Гого трябва да влезе в парламента, защото и той е човек. Финални думи. Благодаря за поканата. Обръщение към зрителите, към гласоподавателите, всичко, което искате да кажете. Ами, да ни подкрепят. Хората ни познават, ние няма да се променим. Молим ви да ни подкрепите, който знаете, че ние за тези 10 години всеки един от нас е доказал, че ние може да надигнем глас и да се борим за проблемите на хората, а не да ги създаваме и не срещу хората. Благодаря ви. И аз много благодаря. Пожелавам ви успех. Благодаря ви за участието. Благодаря и на вас за отделеното време. В 16 часа продължава поредицата от безплатни предизборни интервюта на Радио София, Битката в София. Първите в листите отговарят с колегата Лъчезар Христов. Негов събеседник ще бъде Деян Николов от политическа партия Възраждане.